се развива и да расте. И все пак вярваме, че всеки трябва да прави това, в което е най-добър. Прокредит Банк. Агрокредити за малки и средни производители. 3 испански отбора стигнаха до полуфиналите в Лига Европа. 2 от тях се изправят един срещу друг. Атлетико Мадрид Валенсия в 2 действия. В четвъртък вечер атмосферата на Висенте Калдерон ще бъде нагнетена от присъствието на големия съперник. Диего Симеоне срещу Унай Емери, Фалкао срещу Солдадо, Атлетико Мадрид срещу Валенсия в четвъртък, 19 април от 22 часа, само по БНТ 1. Уважаеми телевизионни зрители, отново сме с прякото предаване на матча Левски Черноморец. Намираме се на стадион Георги Аспарухов, където всеки момент главният съдия Александър Костадинов ще даде началото на второто полувреме на един от най-интересните матчове от програмата на 24-я кръг на футболната ни група. 1-1 резултата след първото полувреме. Видяхме няколко красиви моменти пред двете врати. Общо взето можем да кажем, че отборите на Левски Черноморец ни предложиха един хубав футбол, разбира се, съобразен с стандартите на българското първенство. Яник Боли откри резултата в полза на гостите в 21-та минута, в 28-та Тони Калво изравни и при този резултат двата тима подновяват битката помежду си през второто полувреме. Няма извършени промени в двете 11-торки на полувремето, така че мога да ви запозная с футболистите на терена. Това ще стане след тази атака, която преминава през Азис. Центриране в наказателното поле. Илиев успява да боксира. Шаешу стига до топката. Калво е близо до него. Филипов ново центриране и пред вратата на Левски. Асис не успява да достигне до топката. За Левски на вратата Пламен Илиев и пред него Дъсли Милдер, Иво Иванов, Орлин Старокин, Даниел Димов, Тони Калво, Христо Йолов, Жуниор, Кристовал да Силва Рамов, Сюлейман Диамотен и Нуно Пинто. За отбора на Черноморец една промяна извършена принудително в 40-та минута с смяната на Радостин Кишишев, който получи контузии, беше сменен с Венелин Филипов. На вратата Стоян Колев и пред него Траян Дянков, Николай Николов, Тодор Паланков, Уривал Асис, Борислав Пълджийски, Цветомир Цонков, Жереми Фопоре, Атиф Шаешу и Яник Боли. На резервната скамейка за Левски са резервния вратар Димитър Илиев, Симеон Райков, Даниел Младенов, Иван Цветков, Александър Башлиев, Антонио Вутов и Йордан Милиев. Жуниньо опитва атака през центъра, топката стига до Калво, отново пас към Жуниньо, тъч за Левски. Димитър Димитров ще може да използва някои от следните играчи. Резервният вратар Янко Георгиев, Преслав Йорданов, Костадин Дяков, Венцислав Христов, Пламен Димов и Яни Пехливанов. Това са резервите за отбора на Черноморец. Постепенна атака за отбора на Левски. В по-големи периоди от първото полувреме отбора на Черноморец играеше прибран в своята половина. Успяваше да затвори пространствата, но нямаше какво да направи в 28-та минута след безпощадния удар на Тони Калво. Прекрасен гол на испанеца. Хубав беше и голът, който отбелязаха гостите в 21-та минута. Комбинация между Шаешу, Асис и завършена от Боли. Алджийски. Удар, топката рикошира, но Пламен Илиев успя да проследи внимателно траекторията и да я лови. Втори матч за вратаря на Левски като капитан на отбора. За първи път той сложи лентата на ръката си при равенството 1-1 с Локомотив София в матча между двата отбора от 23-я кръг. Димов. Фопоре успя бързо да се придвижи до Рамос и да пресече този дълъг пас. Иванов към Мюлдер. Рамос. Няма какво да направи португалското крило между трима футболисти на Черноморец. Сега виждаме Шаешу в акция. Срещу него е Диамотен.
Помогна си с ръце Атиф Шаешу. Нямаше сигнал на Александър Костадинов. Именно за това са претенциите на старши треньорът на Левски Ясен Петров. Боли. Иво Иванов може би много скоро ще получи жълт картон, след като и през първото полувреме влезе в диспут с Александър Костадинов. Сега отново репликира главния съдия. Александър Костадинов е един от добрите български арбитри. Международен съдия на 32 години. До този момент се справя добре с ръководенето на срещата. Разбира се, и двата отбора дават необходимите предпоставки за това работата му да не е кой знае колко тежка в днешната вечер. Диамотен към Димов. Топка към Йовов. Той продължава елегантно към Жуниньо. Удар на бразилеца. Неточен. Жуниньо е футболист, който обича да отправи удари към вратата от нестандартни позиции и през първото полувреме имахме възможност да видим няколко негови интересни хода. Разбира се, той заслужава аплодисменти за начина, по който взаимодейства с Тони Кало в 28-та минута при изравнителния гол за Левски. До този момент обаче Жуниньо все още не може да започне да бележи редовно, така както правеше с екипа на Славия през есенния полусезон. Фопоре към Асис. Мулдер стигна първи до топката, след това Иво Иванов за Старокин. Димов. Доста несръчна проява на полузащитника. А последен с топката игра Иво Иванов. Атиф Шаешу. Асис към Фопоре. Отново Шаешу. Това ще бъде корнер. Шаешу успя да отбележи 5 гола в 8 мача в А група. Доста висок процент за успеваемостта му. Днес също беше с основна заслуга за гола, с който Черноморец поведе в резултата. Разбъркване пред вратата на Левски. Димов чисти. След това интересен удар на Асис. В крайна сметка нарушение, извършено от Траян Дянков. Фал в атака. Това вижда Александър Костадинов. А наистина си струва да видим още един път на повторение начина, по който Асис опита стрелба към вратата на Левски. Паланков. Боли. Тук добри думи заслужава Иво Иванов за това, че бе много близо до централния нападател на Черноморец. Следеше внимателно движението му, усети позицията, на която се пласира, за да получи топката от Паланков и успя с лекота да я отнеме. Пинто, добър пас към Старокин. Мюлер, дясно от него е Рамос, получава португалецът. Фопоре и Асис срещу него. Мюлер
Балонно центриране към Йовов. Христо Йовов опита да овладее топката. Опита да направи най-трудното Христо Йовов. Сложна бе тази топка за овладяване. Нямаше кой знае колко пространство, за да го направи. Атака на Черноморец. Тя се развива отляво. Асис към Фопоре. Не се получи двойното подаване. Много високо изнесена защитната линия на Левски във всички матчове. И Мюлдер, и Нуно Пинто от другата страна непрекъснато участват в атаките на своя отбор. Именно там идват големите проблеми за Левски. Недоброто взаимодействие между дефанзивните полузащитници и отбраната. Сега възможност за контратака. Виждаме Траян Дянков, 35-годишният централен защитник на Черноморец. Колко добре успя да пресече пътя на Жуниньо. Рамос. Отново Траян Дянков. Сега Дъсли Мюлдер връща отново контрола на топката в полза на Левски. Рамос за Старокин. Калво много мъдро пропусна към Нуно Пинто. Опасно центриране, Йовов, и това е гол. Хубав гол. Много стойностна атака на Левски, която завършва с попадение в сметката на Христо Йовов. Много бързо смениха посоката на атака на футболистите на Левски. Пренесоха действията от дясното на лявото крило. Прецизно центриране към Христо Йовов, който просто погали топката, за да я насочи във вратата. Христо Йовов ознаменува с гол своя матч номер 190 в А група. Перфектен пас на Нуно Пинто. Няколко важни моменти имаше в тази атака. Първия, от които споделих, уважаеми зрители, смяната на посоката и действията на Орлин Старокин, който насочи топката към лявото крило. Там Тони Калво много дълновидно я пропусна и остави в притежание на Пинто, който се беше включил по левия фланг. Асистенцията на португалеца наистина заслужава адмирации. Разбира се, голямата тежест при отбелязването на гола изнесе Йовов, който се включи от втора позиция. Може би изненада с това Николай Николов и Траян Дянков, които не обърнаха внимание на неговото придвижване в наказателното поле и успя много елегантно да докосне топката с глава, така че да я насочи просто към вратата. 2-1 за Левски. Очакваме реакцията на Черноморец. Разполага с необходимия ресурс бургарския клуб, така че да направи матча още по-интересен. Топката вече е в притежание на Асис. Той центрира в наказателното поле. Пинто чисти в корнер. Много агресивно игра Яник Були. Беше близко до Иво Иванов, не му позволи да изчисти. И оттам беше създадена опасността пред вратата на Левски. Ъглов удар за гостите. Сис центрира. Пламен Илиев увисна. След това обаче Паланков не успя да насочи топката във вратата. Филипов към Шешу. Удар от дистанция. Були бе близо до това да засече този шут на своя алжирски съотборник. Много малко не достигна на Яник Були да докосне топката и да я насочи към вратата. Нарушение срещу Дъсли Мюлдер. Беше спрян с фаул този пробив на холандския защитник. Йовов. Нарушение.
Фал в атака. Даниел Димов е футболистът, който е нарушил правилата. Видя действията с лявата ръка на Даниел Димов във въздуха. Главният съдия Александър Костадинов затисна Траян Дянков и това беше причината арбитъра да отсъди нарушение. Цонков. Калво успя да пресече този пас, да открадне топката и сега възможност пред Йовов. Няма засада. Христо Йовов на границата на наказателното поле. Перфектна техника, само че четвърти футболист вече му дойде в повече. Жълт картон. Получава го Цветомир Цонков. Да, това безразсъдно влизане, напълно заслужено, доведе до жълт картон за опорния халф на Черноморец. А това е ситуацията, в която Йовов успя да елиминира двама футболисти на Черноморец, но прекали. Последният финт беше излишен. Йовов центрира към Димов. Този път седмицата на Левски игра чисто във въздуха. Продължи топката, но Стоян Колев успя да я улови. Шешу. Опитват се бързо да изнесат топката футболистите на Черноморец. Твърде дълъг е този пас към Асис. Наистина, бразилецът притежава необходимата скорост за това да бъде търсен с дълбоки подавания в противниковото поле, но тук неговите качества бяха надценени. Боривал Асис е голмайстора на Черноморец. Има 10 гола на сметката си. Още 8 асистенции. А втора смяна извършва Димитър Димитров. В игра ще видим Венцислав Христов, а Борислав Балджийски е футболистът, който напуска игрището. Търси някаква промяна Димитър Димитров в атаката на своя отбор. Пуска футболист, който може да продължи стратегията с смяна на позициите от страна на Шаешу, Боли и Асис. Венцислав Христов притежава необходимата скорост и техника, така че да може да играе и на крилото, да играе и зад нападателя. Така че ще видим как ще промени играта на Черноморец неговото включване. Друга опция пред Димитър Димитров в атака, разбира се, е Преслав Йорданов, но той е типичен централен нападател и той най-вероятно би могъл да влезе на мястото единствено на Яник Боли. Принудителна смяна и в състава на Левски. Ето, че Нуно Пинто по всичко личи, че няма да може да продължи участието си в матча. Ще изчака малко Ясен Петров, ще изчака решението на медицински екип на Левски за това дали Нуно Пинто може да продължи участието си в срещата. Ето в този момент до Ясен Петров се появява Иван Цветков. Смяната ще бъде извършена в този момент. Промяна в схемата на Левски. Ордин Старокин се връща в защитата, ще играе до края на срещата като ляв бранител. Йовов пък ще действа в средата на терена, близо до Даниел Димов, а Цветков ще партнира на Жуниор в атаката на сините.
Лоша новина за Левски е контузията на Нуно Пинто, особено ако тя е същата, от която се лекуваше до този двубой. А именно контузия в глезена. Едно задълбочаване на травмата може да го извади за дълго от игра. Първа проява на появилия се току-що на терена Венцислав Христов. Удар от дистанция. Добро решение на футболиста на Черноморец. Внимаваше обаче Пламен Илиев и успя да спаси този негов удар. Нарушение на Жуниор. Антив Шешу. Филипов. Пас към Асис. За последно Асис играеше в бразилския Бутафого. В последния си сезон за този бразилски клуб той успя да отбележи доста голове. След това обаче неговият договор малко неочаквано не беше продължен. Той потърси развитие на своята кариера в Европа и така се озова в Черноморец, където между другото днес на пресконференция той обяви, че се чувства прекрасно и климата в отбора му допада напълно. Бърза атака на Левски. Тони Калво е с топката. Пас към Жуниньо. Филипов успя да се придвижи на време и да изчисти в корнер. Доста време Левски не беше отбелязвал 2 гола в един матч. За последно сините направиха това в отложения двубой срещу Славия. Отложеният 16-ти кръг. Матч спечелен с 3-0 от сините. Разбира се, от другата страна на медала много рядко отборът на Черноморец допуска 2 гола в един двубой. В самото начало на своя коментар ви казах, че при гостуванията си от началото на сезона акулите са допуснали общо едва 5 гола. Много проблеми обаче имаше в защитата за решаване Димитър Димитров. И явно липсата на синхрон и комуникация между отделните футболисти доведе до този дисбаланс и до пукнатините, които се откроиха в днешния матч. Жереми в опоре ще хвърля. Асис. Бързо беше изпълнен този свободен удар. Жуниньо. Вдясно е Рамос. Именно към португалеца е насочена топката. Калво търси позиция на върха на атаката. Жуниньо също беше там, но там беше и Траян Дянков. Хубава контратака на Левски. Двубоят се развива изцяло по вкуса на сините. Кристовал да Силва, Рамос, Тони Калво и Жуниньо разполагат с необходимата скорост, така че да организират добри контратаки. Рамос към Диамотен бе насочено подаването му. Филипов добре успя с тяло да освободи пространство за топката. След това обаче в опоре не успя да продължи атаката на своя тим.
на терена Иво Иванов. Ще бъде спряна играта от Александър Костадинов. На пръв прочит ми се стори, че има извършено нарушение от страна на Венцислав Христов. Такова нарушение не беше отсъдено. Тук виждам, че по-скоро с рамо си помогна Христов. Нямаше удар с ръка. Така че нека се доверим на решението на главния съдия. Освен всичко друго, Александър Костадинов е известен с това, че има 2 висши образования – социология, а другото е журналистика, така че бих си спестил коментарите за неговите отсъждания, тъй като би могъл да направи сериозна рецензия на коментара ми след матча. До този момент арбитъра наистина се справя с контрола над срещата. Стоян Колев игра като един прекрасен ляв бек. Успя да блокира с тяло Жуниньо. Бе на път да изпълни и тъча. Поне имаше необходимото желание да го направи. Разбира се, беше вразумен от своите съотборници. Шешу. Филипов с едно докосване към Шешу. Мулдер обаче успя да застане на пътя на топката и да не й позволи да стигне до асис. Черноморец се опитва да изнесе играта напред в половината на своя съперник. Разбира се, че това е начин на бургаския тим да търси гол, но пък от друга страна по този начин се решава и един от проблемите на Левски, именно връзката между отделните линии, тъй като халфовете, нападателите и защитниците играят по-близо един до друг и започват контратаките. Тони Калво нямаше необходимата парабола неговото центриране. Мюлдер. Също неточен пас на холандеца. Тив Шешу. Много мощен е на алжиреца. Продължава да владее топката. Успя да се справи с двама футболисти на Левски. Продължава със своя поход към вратата на домакините. Не лошо бе и подаването му към Венцислав Христов. Ударът обаче на футболиста на Черноморец бе доста слаб. Като истински валс протече това единоборство между Диамотен и Шешу. Ръка за ръка двамата се придвижваха към наказателното поле на Левски. Филипов. Шешу. Извърши този път нарушение футболиста на Черноморец. Николов успя да скочи високо и да отнеме топката с глава. След това Филипов чисти в тъч. Все по-добре започва да се вписва Орлин Старокин в състава на Левски. Доста колеблива беше играта му в първите няколко двубоя. Именно на позицията ляв защитник той започна своята авантюра с екипа на сините.
последствие беше използван в няколко мача в средата на халфовата линия, където се справя значително по-добре. Тези добри изяви му дадоха и необходимото самочувствие, така че да го виждаме на едно високо ниво и в днешния матч, въпреки че вече смени две позиции. Цветков. Йовов.